molha. Suave. Suave. Ai, mamă. Zic că poți să carate. Ia mă niște. Tati, mă. Prosta, ești... Гледаме да преодолеем трудностите и да продължаваме напред. Просто като едно едино и сплотено семейство. Слави е най-добрият човек на земята. След всичкото това нещо, което му причинихме. Рядно, но не знам как ще ме приема в училище. Притесненията на 16-годишното момиче за това как ще я приемат съучениците й, за съжаление се оказват основателни. И те определено имат мнение по въпроса. Наистина съм влюбена в теб. Чудесно. Не приключваш. Ще го лъжаш. Целият ти живот е лъжа. Добре, това между нас беше истина, не? Кое е било истина? Истина е да се направиш на някой друг човек с някакъв друг живот, за да можеш да се харесаш на някой. Това искаш да ми кажеш. Това е супер подмол на твърто гърна. Това е на още вече на приятелски в живота. Казвам ти го най-така добронамерено приятелски, но тук нататък с мен никакъв контакт от те. Това беше най-гадният ден в живота ми. Не мога да повярвам как се държаха. Окей, лъгала съм ги, но все пак можеха да ме изслушат. И Филип как се държа. Аз наистина го харесвах, даже му го казах. Ти как ще поступиш, ако някой започне да си измисля цял живот, да си измисля истории, да си ги плете? Една мрежа ти се лъжи.